Здравейте хора, днес ще играем Minecraft с Баба БГ. С Викстар играем в този сервер, обаче оцеляваме само ние двамата и сега ще оцелявам малко с Баба БГ. Както видите, ние сме диамантени. И сега тук ще правим градче. За 10 минути вижте какво направихме. Ето хората ме чуят са. Не ще те чуят. Искам да кажа, че имам скайпа на Shadowhex и мога някой път да играя аз с Shadowhex и Румен. Да, и ще има продължение след малко сигурно. Да знаете, чакай да видим. Да, ще има продължение. Да видя само банята. И аз само едно път ми взе за 10 минути, а толкова много работа. Честно? Да, той само бяга. Ние сме се направили там една дупка само с лава, нали? Да, чакай да отида да им я покажа. Жестоко. Вижте, тя лавата почти свършила и той цялото беше в лава. Хора, искам да ви изненадам с нещо. Не мога да. Елате да видите с какво е. Румен, ела да изненадва хората с какво има. Какво имаш? Емералди. Да, вземи го. Не го искам. Що бе, той е най-ценното нещо. А ти храна имаш ли, бе? Да, имам толкова. Аз имам само... Китстарта ми даде. А? Китстарта ми даде. Окей, защото аз имам само такова. Само 7 бисквиди. Ела да ти дам. И енчантнати златни ябълки и енчантнати Ела да ти златни. дам малко. Част малко. Дървото ще го обработваме или от необработено ще правим къща? Първо, ето тези стойките на дървото ще са необработено. Не, стойките на къщата трябва да са от такова дърво, дет го държи, виждаш ли? Да. От необработено. Така, да, а после така започваме да се строим къщата. Да, от обработено, нали? Да. Че така е по-хубаво. Да, ще го направим като гради, нали? Ние ще го направим като крепост. Няма да го направим. Нищо ще бъде град, няма да е крепост. Да, хора, тази идея не хрумна. На мен ми хрумна първи, преди 10 минути, като почнах да слагам лава на езерото, нали, на пясъка, и тогава се сети и викам, за кой не направи един такъв голям терен с такъв камък, и после казах, баба БГ, да направим тук едно градче, нали? Да. И той се съгласи и почнахме да правим градче и сега го записваме. Абонирайте се за мен и той като почне да снима и за него се абонирайте. И оставете по един лайк. А някой път ще грабим ли хората? Какво? Не. Аз предпочитам да ги грабим. Това тук да... Това бе, човек. Кажи. Тук че трябва ли блок, че е камък? Дай ми 2 кофи. Не бе, няма вода. Дай ми 2 кофи, ти казах. Една. Ама едната да е Ама няма вода. Мокни, бе. Чакай, той тук го остави. Ти го изразходвай и вземи вода, така се сети. Я дай вече. Чакай, аз удобни. Хора, вижте колко готино стана. Дай ме ги. Чакай малко. Абе аз работя. Фали ти си работи, чакай. Ти да работи за дърво. Ама аз както гледам ще ни трябва хипер много дърво. Хипер, стакове. Ама аз имам такова. Аз имам 14 саплинга. Добре. И брадвата им почти свърши. Трябва нещо да направя. Че нямам вече брадви. Като си вършат, кой ще правим?
Там има айрон, обаче нямам кирка. Всичко си оставих. Аз имам, елати там. Аз си оставих всичко в хомето. Ама ти трябва да дойдеш да обереш на слава. Ела, Ама не, чакай, ти трябва да отидеш да обереш на слава. Изпразни си всички кофи. Нали, там стои ги върху камъка. Ето човек, ето, около, ето ти. Чакай, аз ще го убия. Ето тя, долу. Долу е кирката. Той мрази да се би с зомбитата. Ела. Чакай, ще ги убия. Ела. Чакай, кофите празни ли са? Само една. Само едната е празна. Да. Трябва да обереш и всичката лава. Зомби ще тук дам. Добре, отивам. И я ми дай ония с кофе, аз трябва да отида. Не бе слезни, споко, тук има стълбички. Ти ли ги Макар и малко странни. Споко ще обера лавата там. Чакай, че бе да скъфнете с някакви. Ето, браха. Тук има лава. Няма. Чакай. Той зомби ще му флажа. Аз не мога да се бия. Ах, колко е нахално! Хелп! Не мога да се бия. Така. Имаме ли печка? Имаме. А кол имаме ли? Човек, аз имам много неща. Тук има печка. Аз имам много неща, аз имам още едно хоме, не е само той. Вижте колко гадно стана, той го взривиха. Вземи си дървото от старото хоме. Ама на нас вече не трябва само оранжево, защото не с... Да, оранжево. Аз нямам вече оранжево. Тези зомби ме видяха. Бяха ме работи и почнаха да ме гонят за мен. Аз имам 6. Ела при мене. Къде е? Там и тук са се скрили. Тия маняци. Избегаха. Сленди. Енди е. Той избяга. Ени. Чакай, ще купая докато ми свърши брадвата. Аз си сложа... Фендермана ми стои тук, чакай да го... фърлих си меча. Фендерман... Ти на кого се дъхаш ти, бе? Бит ми, зомби! Има зомби, когато се махна си, веднага ме напада. Идвай. Живите не може. Магазинер. В този Фендерман... Чакай, че не успя да го удари. Така си подреждам и той ме напада. Мръсника пусна. Не ми пусна нищо. Я ми дай другата старт, който ти дадох. Кой е старт? Оня къде ти дадох. Лъка ли? Не бе, гордището. Аз го хвърлях. Лъка дай тогава. Ама има само 2 стрели. Така, кажи нещо на хората, бе. Фари стига, кой ма би сега? Скелет. Къде? Бех ти скрил. Човек, ари... Там отдалечко. Добре, ари вари да... Тук оправай. Чакай, че да си направя една обратна реч. Чакай, че тук има хиляди чудовища. Получиш ли да ми помогнеш? Да, ама влез в къщата, че не ми се идва. Кога са 14-то ниво, бе? Аз станах 9-то. Аз съм 14, защото аз винаги се, бия зомбитата. Така... Каква бе? Казах си да кажеш нещо на хората, бе. За кого ма караш да правя клип? Да, съм гледани клипчета, абонирайте се и много поздрави на всичките познати и близки. Само да ви кажа нещо смешно. Дори да съм 100 кг, да са на живо и нездраво, да ви върви по вода отслабването. Ето исках да кажа. Зомби влезна, зомби нинджа. Лелето! То ми дропна глава. Дропна ми глава. Да, Оф. Мате се работи.
Чакай, аз ще ги разсея.